Казанлък Мези. Фестивалът на Балканската скара е част от най-мащабното събитие в България. Празника на розата в Казанлък. 24 май. Краси Радков и Дени Джорджо. От 25 до 28 май. Вечерни партита с най-големите диджеи. 29 май. Фики и Валдес. 30 май. Годжи и Монолайв Бенд Гърция. 31 май. Торино и Пашата и Монти Айс Крим. 1 юни. Сигнал и Калата. 2 юни. Наташа Джорджевич и Бобан Здравкович. Гигантски Луна парк. Царете на грила и още на Facebook страницата България Мези. We'll be right back.